astăzi. Паспорт, плиз. Мъже, които не изпитват страст към нищо, ме притесняват. И те обаче изглежда нищо не ти харесва. Всичко, което харесвах, вече не съществува, Валентин. Синът ми иска ти да се вземеш с публичните домове в Люлин. Паспорт. Бързо. Телефонойте, Лютен. Не, не. Да, Лютен. Никакви обаждания. Боломирме му, да, Лютен. Никакви обаждания. Италианци. Добре. Колко купуват? 100 000 евро. Плащаме. Веднага, на момента. Risorta d'usta. Ma perché sta cosa sì? Perché sono falsa. Se spara, spara. Gomora. Joi și vineri, de la 10:30 seara. Numai la Canal D2.